От една страна, ясно е, че политическата власт се легитимира през създаването на подобни чувства за принадлежност и подобни риторически стратегии. Няма никакво съмнение, че той е част от владетелската идеология. Ето защо в тази ситуация е коректно да поставим въпроса и за политическите съдържания. Тоест, използването на българи като политоним, а не като етноним. Ако разгърнем книгата на Димитър Ангелов за образуването на българската народност, издадена през 1971 година, не напразно съобщавам тия данни, да се знае, че става дума за изследване на 50 години, там ще видим основополагащите митове на българската нация тъкмо от 19 век. Тоест, какво прави българите да са българи през средновековието? Прави ги това, че те имали общ език, общи традиции, общ фолклор, общ бит, общи обичаи и какво ли още не. Всъщност това е дълбоко невярно.